Очаквате ли промяна? Е, затова истински се надявам българите да проявят днеска малко разум. Ректор на ректорите. Срещу един, който нарушава и ни вкарва в международен скандал. И как се гледаме в очите с украинците сега? Инициативата Трите морета, която е вертикалите. Сигурно Румен Радев е имал предвид, че ще строи магистрала до Крим. Най-вероятно. Този човек. А смятате ли санкции от Европейската комисия заради това негово изказване? Аз истински ще се забавлявам, но се надявам българите да проявят разум. Да проявят разум и кандидата за премиер, като си мълчи, като отидеш в Брюксел на съвет, това ще бъде повдигнато веднага. Поляците няма, примерно, първи те ще повдигнат. И аз не знам президента Дуда, хубаво, нали, говори от Скопие, ма днеска сигурно ще изчака, но утре сигурно трябва да говори. А какви са вашите очаквания? Ще се сформира ли кабинети? Ще повлияе ли днешният избор на президент на преговорите за кабинет? Знаете ли, просто и тая мътна вода трябва да оттече. За съжаление, ние българите научаваме всичко по-трудния, лошия, страдащия път. И затова, ако сравните брутния вътрешен продукт с броя на вакцинираните на държавите членки, ще видите най-бедните, най-малко вакцинирани. С най-висок брутен вътрешен продукт, най-богатите, най-много вакцинирани. Няма да коментирам, да си направим извода ние, нали? Вече бизнеса получи и вторите сметки за ток. Всички, които имат салони, студия, ако щеш, фитнеси, ресторанти, автокъщи, автомивки, да не пропуснат. Най-дребните, говоря, които те вече платиха 2-3 пъти по-висока цена на ток. Примерно нашата централа беше 1200, сега 4600. И НДК ни е пратило писмо да платиме и авансово. Ние платихме, разбира се, да? 1 милион били на загуба. Софийското метро е с над милион нагоре от цената на тока. Само метрото. Така че това, което причиниха на народа и причиняват, края на края ще в един момент ще избие. За съжаление, на нас ни трябва спокойствие като държава. Трябва ни добросъседство. Трябва да ни страхотна подкрепа да имаме от евроатлантическата общност. Не знам с такава политика. Не знам, ние не участваме в преговорите. Нашата е най-лесна. Аз очаквам с нетърпение да видя транспортния министър Събев. Примерно много ще ми е забавно да гледам как се оправя. И как ще строи, и кои магистрали каза, че ще строи. Множествено число. Мисля, че някой от двамата вождове каза, че ще строят по една магистрала на година. Тя една година сега ще мине. Ще видим и до година колко ще построят. Ще видим. Кирил Петков ще трябва, като отстане премиер, да отиде и отговори. След като Крим е руски, а в момента се водят военни учения и Съединените щати и Англия при няколко дни казаха, че това струпване на войски там е голям проблем. Той ще ги спрели нашите да участват в те учения. Да си премиер е огромна отговорност. Пожелавам им успех. Трябва да направят правителство, за да могат хората да ни сравнят тях и нас. Това ми е мнение. Пожелавам им успех. Най-добро намерено се отнасям към тях. Разбира се, насилието над хората, което упражняват, това, което видяхте по границата. За ГЕРБ са гласували 900 човека. 900 човека. Това ли ги притесни? Ще дойдат да гласуват. Те няма и да дойдат. Излагат се като кифладжи. Но поне вече никой не може да ме обвини, че ако нарасне броят на нелегалните мигранти, аз имам нещо още. Този конфликт. Хората са отвратени. Оплашени, стресирани. Вие виждате, че ние нямаме събитие на ГЕРБ, където да не е обграден от полиция. За същото говореха и колеги от други партии. Да си пожелаваме все пак успех днес и да ново този резил се отървеме.